Здравейте хора, сега ще ви кажа на създание Need for Speed. Аз съм жълта кола. Така оставам свин. Моля майко. Се опитам да ги снимам, ето успях, вече съм трети. Се моля, завърши първи. О, завъртях се. Няма нищо. Казал съм, че ще ги настигна. И ще ги настигна. Обещавам ви, че ще завърша първи или втори. Те са наблизко, спокойно. Сигурно ще направя там няколко катастрофи. Ето ги. Настигнах ги и вече няма са... Вече се успокоих. О, минах един. Ето втори съм. О, малко са ми трудни завоите, но съм в Need for Speed. В принцип играя в FIFA 2013, има много клипчета. О, Как? Го изпреварих. О, това май финиша. Ето го. Там е. И са 3 обиколки. Имам шанс да завърша последен. Значи с една секунда говоря, добре. О, още съм първи. Супер! Но ме настигат бавно. Ох, че не се забих. Малко ще да. Супер! И на втора колко съм първи. То е добре. Вау, бейби. Те са на няколко секунди зад мене. What is this? Пак съм първи. Финал лап, почваме последна обиколка. Бейби. Той ще боли. Със сигурност. Малко стане в реалния живот. Добре, че на тези състезания не ме докопаха и ченгетата. Защото май другите гонят ченгета. Боже миле! Не изкочи този. Минам точно последна обиколка ли става това? Той мина по другия път. Това вече е окончателна победа за мене. Това може да ми... И това беше от мене. Довиждане. Обещах да завърша първи и втори и те станат. Довиждане.